Поредните обвинения срещу Русия от страна на Съединените американски щати предизвикват недоумение и униние. Това, както съобщи и Руското външно министерство, е заявил посланникът на Русия в Сърбия Александър Боцан Харченко, давайки оценка на заявлението на специалния представител на Държавния секретар на САЩ по въпросите на Западни Балкани Матю Палмар. Заявлението на специалния представител на Държавния секретар на САЩ по въпросите на Западните Балкани, че Русия би искала да вижда Балканите нестабилни, е осмощаващо и отчайващо. Очевидно признаците за подкрепа на стабилност са военна агресия срещу суверена държава, убиване на хора, унищожаване на инфраструктура и насищане с вреден уран, както и разчленяване на държави, разделение на народи, живеещи в една общност или налагане, въпреки волята и решения на законодатели и правителства, на избор в полза на членство в НАТО или героизация на злодеи и низвергване на патриоти и герои. Фалшифициране на историята отбелязал руският посланник в Сърбия Александър Боцан Харченко. Той добавя, че единственото позоваване на Матю Палмар са неоснователните обвинения срещу Русия, която уж се опитвала да организира преврат в Черна гора. Дипломатът напомнил за стратегията на Съединените щати, която се състои в провеждане на антиконституционни преврати и намеса във вътрешните работи на други държави. Също така посланникът на Руската федерация в Сърбия посочил пропуски в логиката на Палмар, като почертал, че Русия, чието водещи компании осъществяват мащабни и дългосрочни проекти в Сърбия, не се нуждае от нестабилност в региона. Това, което не може да му се отрече на господин Палмър е неговата праволинейност. Наистина би било по-добре никой да не създава проблеми на представителите на демокрацията и свободния пазар. Нито относители на различно мнение, на други ценности, традиции, култура, нито от економически конкуренти, резюмира руският посланник в Сърбия Александър Боцан-Харченко.